Румъния посрещна своя национален празник. Още в ранните часове на деня мъж развяваше националния флаг пред сградата на правителството на площадта Виктория в Букурещ. На метри от него по булевард Киселев и пред Триумфалната арка се проведе традиционния за 1 декември военен парад. Събитието протече при изключително засилено полицейско присъствие и при по-слаб зрителски интерес в сравнение с минали години. То започна и в по-ранен час, за да могат зрителите да стигнат до избирателните секции в контекста на провеждащите се днес парламентарни избори. Тълпата притихна в първите минути, когато прозвуча националния химн на Румъния. В парада се включиха около 2500 военнослужащи, 190 технически превозни средства и 45 самолета. Заедно с румънските военнослужащи дефилираха и около 240 чуждестранни военнослужащи, които са част от контингентите на Албания, Белгия, Чехия, Хърватия, Франция, Германия, Италия, Люксембург, Северна Македония, Молдова, Полша, Португалия, Обединеното кралство, Испания, Съединените щати, Турция, както и военнослужащи от съюзнически държави, които допринасят за структурите на НАТО на румънска територия. Не липсваха и премиери на парада. За първи път дронове Байрактар прелетяха в небето на Букурещ. Особен интерес сред публиката предизвикаха и изтребителите F-16, закупени наскоро от Норвегия. Националният празник на Румъния се чества всяка година на 1 декември, датата на която през 1918 Великото национално събрание в Алба Юлия приема резолюцията за обединението на Трансилвания, Банат, Кришана и Мара Муреш с Румъния.